Следва разговор с Герджиков за Герджиков. Били са колеги преподаватели в Софийския университет по времето на управлението на НДСВ, единия депутат, а другия заместник министър на образованието. Какво обаче не знаем за професор Анастас Герджиков, ще си говорим сега с Огнян Герджиков, юрист, политик, председател на 39-то Народно събрание и бивш служебен премиер. Здравейте! Здравейте! Герджиков за Герджиков. Да изясним първо един основен въпрос. Имате ли някаква родствена връзка? Преди години се изпълнявам, че си говорихме с него по въпроса и за негово съжаление се оказа, че нямаме родствена връзка. Разбира се, шегувам се. Така че нямаме родствена връзка, но той носи една хубава фамилия. Когато разбрахте, че той ще е един от кандидатите за президент, каква беше вашата реакция? Очаквахте ли го? Не съм го очаквал, но няма нищо лошо. Значи, това е един академичен човек с много потенциал, изключително интелигентен, образован мъж, който вече втори мандат е ректор на Софийския университет. Интересно е, че от 1999 година всичките ректори по два мандата са ректори, което показва каква стабилна институция е Софийския университет. И след това има нещо, сега се сещам, нещо така доста забележително бих казал. Каква е класата на университета? Преди някъде около 30 години конкуренти за ректорското място са професор Биолчев от една страна и от друга страна историка, сега ми избяга името. Лека му пръс, в момента ми избяга неговото име, за съжаление. Печели Боян Биолчев, обаче взема за първи заместник ректор неговия конкурент. Ето това се казва подход, нали, в такива случаи. Вие познавате доста време професор Герджиков. Усещали сте някога желание у него да тръгне по линията на политиката? Никога не съм усещал от него, поне не го е изявявал. Но така или иначе той си е решил и аз смятам, че това е една съвсем достойна кандидатура. Вие казвате обаче институцията Софийски университет, репутация, която е непоклатима. Не мислите ли обаче, че един подобен ход от ректора на Алма Матер би могъл да има някакви отражения и върху имиджа на тази институция? Не казвам лош или добър, но все пак отражение. Ами ако има отражение, то ще е добро отражение. Защото не виждам нещо в никакъв случай осъдително. Ректор на най-престижното и голямо учебно заведение в България да бъде кандидат за президент. Нищо лошо не виждам в това. Ако говорите сега обаче в качеството ви на политика, не в качеството ви на преподавател от Софийския университет, къде смятате, че се позиционира професор Герджиков и смятате ли, че би бил достоен противник на сегашния президент Румен Радев? Значи никакво съмнение, че той е достоен. Сега, дали доколко ще успее в тази надпревара, не искам да правя прогнози, но така или иначе ми се струва, че като кандидатура е по-достойна, отколкото да кажем Луна. А политическа или експертна трябваше според вас да бъде номинацията на ГЕРБ? И кой от двата варианта им дава по-големи шансове? Като че ли експертна е по-добрия вариант, си мисля аз. Но разбира се, може да не съм прав. Професор Герджиков каза, че говори за подкрепа, която ще търси от дясното. Вие кои партии си представяте, че биха могли да застанат зад професор Герджиков? Вероятно, от много цветове биха застанали зад него, защото тя не е ярка партийна кандидатура. И това би привляко и хора от лявото политическо пространство, си мисля аз. Защото все пак университетската общност цени образа на професор Герджиков и независимо, че могат да имат леви убеждения, те биха могли да го подкрепят и биха го подкрепили. Така си мисля. ГЕРБ до последно не казваха кой ще е техния кандидат, като един от основните аргументи беше, че грубо казано, изкараме ли кандидат, веднага ще бъде окален. Ето, появиха се вече първи информации за това как през 2019 година професор Герджиков е сключил договор с майка си за 9000 лева, за дейности, които можело да бъдат свършени от други хора в университета. Очаквате ли тази кампания да се засили? Ще успее ли той да удържи на всичко, което предстои? Значи аз имам една приказка. Ако искаш поне половината български народ да те не мрази неистовостта ни политик. Самия факт, че той вече се афишира като кандидат президент, веднага, нали, се намериха хора, които да търсят
нали, да вадят така кирливи ризи, образно казано. Така че той би трябвало да си дава сметка, че самата му поява като кандидат ще доведе до изваждане на всякакви такива компромати. Така че той не може да не го е знаел, но е поел този риск. А ако говорим за номинацията за вице-президент, според вас експертна или политическа трябва да е тя? Заговори се, че е възможно вице-президента на професор Герджиков да е жена-пилот. Поначало съчетанието на президент и вице-президент са от двата пола, струва ми се е добра комбинация. Така че би било добре да бъде така, но в крайна сметка това не е мой проблем, така че те си го решават. А може ли обаче професор Герджиков да се справи? Човек, който казвате, не е някога проявявал категорични политически пристрастия, интерес в тази посока? Може би до някъде даже е хубаво, че няма така прекалени политически пристрастия с оглед на фигурата на президента, която в основата стои обединението. Той трябва да бъде да олицетворява обединението на нацията. И от тази гледна точка той би стоял много добре. Тоест, ако обобщим разговора ни до тук, ако вие трябва да избирате на балотаж, който разбира се може да се случи, може да не се случи, вие бихте подкрепили професор Герджиков, а не настоящия президент Радев. Значи това е въпрос, който не искам да си издавам, нали, това кога бих подкрепил. Аз нямам право да ви питам, по принцип, да. Но все пак си ви попитах. Не, значи аз симпатизирам, нали, професор Герджиков като академичен човек, от друга страна пък имам така чувство за известна признателност към сегашният президент Радев, който ме посочи преди 4 години за служебен премиер, така че това са въпроси, които са вече така, бих казал, интимни. Да остана обаче в университета. Петър Илиев, може би един от най-известните преподаватели по една или друга причина в момента, вчера обяви публично решението си да не бъде вече преподавател в Софийския университет. Как гледате вие на казуса с неговото плагиатство и кой трябва да бъде сочен с пръст той, че евентуално го е правил, или тези, които не са разбрали за това нещо? Значи аз съм изненадан от Петър Илиев, защото той е наистина като явление изключително да завърши с пълно отличие от университета. Това е много рядко в областта на правото, така че това показва големи му потенциал. От друга страна, той много ме разочарова с две неща. Първо, с това интервю, което беше дал преди време, аз се изненадах неприятно. И второ, с това, нали, плагиатство, което по всяка вероятност е точно така. Нали, още няма, разбира се, нали, акт на съда, за да се установи дали това е така, но натам отиват нещата. Така че той ме разочарова за голямо съжаление, защото това е човек с голям капацитет и е жалко. Трябва ли под някаква форма да бъде търсена отговорност и на Софийския университет за това, че един човек, който твърди се, е преписал голяма част от своя труд, е продължавал да преподава там, без това да бъде забелязано от никого? Сега, дали е било забелязано или не е било забелязано, е малко спорен въпрос. Така струва ми се, че е имало така в катедрата, нали, това е станало известно, но за да не се дигат скандали, нали, се е потулил въпроса, по всяка вероятност така е било, за да не падне реномето на юридическия факултет. Но в крайна сметка това е наистина едно петно на юридическия факултет, за голямо, голямо съжаление. И още един юридически въпрос. Получихте ли отговор, който да ви удовлетворява за гражданството на Кирил Петков? Това е интересен въпрос. Аз лично бих се опитал за една минута и половина да кажа по начин, по който да стане ясно. През 18 век управата на град Виена констатирала, че се замърсява много Шонбрун, този парк в центъра на Виена. Вероятно и вие го знаете. И затова слага табелки на всеки вход, влизането с кучета забранено. На следващия ден един виенчанин си води кравата и го спират. Той казва, тук пише за кучета е забранено, това очевидно не е куче. Ето тук всъщност се крие разковничето в правото, тълкуването. Това е голямото умение да тълкуваш закона. Значи, ако буквално се тълкува, той не нарушава. По подобен начин се опитват много да тълкуват това, което става с гражданството на Кирил Петков. Ние казваме,
това е фактически състав, т.е. два юридически факта, които трябва да са заедно. Т.е. едното отказа на Кирил Петков и второто, нали, съответния акт на, от канадска страна. Решаващият, определящият факт е неговият отказ. Ако той е направен своевременно и е направен в съответната форма, това би било, според мен, достатъчно. Защото отвързана администрация, се казва, Канада не може да му откаже отказ от, от гражданство. Следователно, би трябвало да се прави, нали, да се посочи той направил ли своевременно своя отказ. Е, той твърди, че го е направил. Ако е така, би трябвало да няма проблем според мен. Но пък други твърдят, че не навреме получил този отказ, преди да започне. Това получаването, това за мен е второстепенен въпрос и не може да бъде решаващо. Добре, и на финала партията на Кирил Петков, Продължаваме промяната. Смятате ли, че тя много ще преобърне съотношението на политическите сили, поне ако сравняваме сега с 46-тия момент? Смятам, че да. Смятам, че тя има много силна изходна позиция и така, ако сме да събравя на социолог, би била на второ място в като избирани резултат. Ще видим дали вашата персонална социология ще съвпадне и с официалната. Огнян Герджиков, студиото на Събуди се.